Здравейте, аз съм MartoXBG и току-що умрях. Ще снимам клипове по-нататък. Правя само един клип, само да кажа, за да се качи по-бързо. Ще снимам на няколко игри. Ще снимам и най-много на Майнкрафт. Това не знам, що се бъгна. Ще снимам на Unturned. Ще снимам и с едни приятели. И който гледа, да знае, че и да се абонира, да хареса следващите клипове, както искате. И аз ще снимам по-нататък, защото моите клипове се качват много бавно. Затова правя един клип преди това, само да кажа. И е това само за днес. Имам двама приятели, с които качвам клипове в момента. И абонирайте се и за тях. Единия Extra Gaming, другия Enchant Games. Ще снимаме клипове заедно и това беше от мен. Само да кажа MartoXBG. Чао!